работата. Ева, какво тази главна душата? Чакай, че съм се наострила, ма. Дам любов много тук. Добре, това е любовно. Любов виждам, душата, разбираш любов. Много мъже покрай тебе и много нещо. Париша имаш. Трябва да вземеш на заем 80 евро. 5 евро. Отиваш в Лондон. Отивам в Лондон. Така. Там много печелиш. Виждам псевдоним да има. Чакай, че не виждам буквите как бях. Разтепена хайсия псевдонима. Косъм имам. То като гледам на много... Какво да правиш?